Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се да ви посрещна в моята кухня и отново да сготвим нещо вкусно. Днес ще готвим нещо доста завъртяно, доста изискано, затова има толкова много продукти, но пък не е трудно за правене. Ще правим терин. Терин или това, да речем, вид пастет, както искате го наречете, но нека бъде терин. Какви продукти ще са ни необходими за този терин? Просто ще ми е трудно да ги изборя, защото вижте колко са много. Ще ги карам наред. Значи, първото нещо, което трябва, това е месото. Месото трябва да бъде полутлъсто, да има и джулан. Свински джулан и свинско полутлъсто месо. След това ще ни трябва свински бекон, пушен, такъв тънко нарязан слайс, който ще ни трябва за да опаковаме формите. Така, разбира се, черен дроб, свински, който е съвсем пресен. Наистина дроба трябва да е пресен. Така, помощните продукти. Една глава лук, морков, много сух хляб. Може да бъдат 2-3 земелчета, може да бъде такава мини франзелка. След това имаме масло, или пресен пащарнак, или една супена лъжица сушен пащарнак, една супена лъжица сушен лук, 10 дафинови листа, след което тези подправки, да ги наречем смляните, това е индийско орехче, кориандър, черен пипер, 10 зелена бахар, това е майоран, една много хубава подправка, сушен майоран, сол, разбира се, и червени боровинки и сини сливи. В терина така ще го направим и, разбира се, галета също ще ни трябва за поръсване. Започваме с изчистване и нарязане на зеленчуците, които не са приготвени, след което без маслото, боровинките и сливите и маслото, разбира се, галета, всичко ще отиде в една тенджера, в което ще трябва да сварим всичко, за да се получи нашия терин. В рубриката забравих да ви представя яйцата. Трябва да сложим 2-3 пресни яйца. Тези са големи, затова ще сложа 2. Боровинките и сливите трябва да ги накиснем в някакъв алкохол, водка, коняк, каквото има. Тя ще ги сложа в смес от вино и водка. А по-добре, аз поне така предпочитам, сушения пащарнак и сушения лук да ги смеля в машинката за мелене на кафе, за да станат на прах. И така, почваме с нарязването на лука и на моркова и продължаваме нататък. Ето, в тенджерата вече е нарязано месото на малки парченца. Вижте какво е шаренко. И към него започваме да слагаме лука и пръза. Ако не съм ви представил пръза, сега е момента. Слагаме едно парче пръз, колкото глава лук. Ако имате, ако нямате, слагате пак лук. Слагаме само бахар и дафиновия лист. Другите подправки ще сложим заедно с дроба, който ще добавим в тенджерата да се вари 10 минути преди да бъде готова сместа. Преди да налеем водата, слагаме смляния лук и пащарнак. И забравих да ви кажа, че трябва да се сложи студена вода, а не топла, толкова колкото да покрие продуктите. Не топла, студена. Ето толкова. Вече са покрити. Вижте как хубаво бульончето ври. Вижте отгоре как се отделила мазнина. Вече всичко е вряло. Вижте, погледнете, като се натисне. Как е мекичко. Сега е време да сложим дроба, нарязан на големи парчета, който ще го варим сега от тук нататък супата 10 минути и ще оставим, ще махнем плуващите топчета бахар и дафиновия лист, ще оставим да изстине. Още веднъж искам да ви кажа, че тук да речем супата или в бульона не сме сложили солта и сухите подправки. Тях ще сложим тепърва, като получим сместа за терина. Ето вече сварените меса, зеленчуци, дроба, както
показах, се слага 10 минути преди да свалим от котлона сместа, която се вари. В отделената влага или вода, която е от варенето, сложихме да се накисват сухите земелчета или франзелките, за да попият влагата. Забележете, че не сме сложили още сол и тези подправки, които са ситните, се слагат в тази смес, която ще блендираме. Така, общо взето това е, като се накисне хляба, продължаваме нататък. Преди да пусна машината, която ще шуми, искам да ви кажа, че започваме да мелим тази смес, която се получи в машинката за мелене на месо. Трябва на ситна решетка да се премели 2 пъти. Който има блендер или кухненски робот, може да го направи директно там, докато се получи гладка смес. И друго искам да ви кажа, това е бульона от супата, който виждате, който отделихме, защото не правим супа, ще правим терин. И него не бързайте да го изхвърляте или там нещо друго да правите, защото може да се наложи малко да трябва да се добави към сместа. Така започваме с меленето. Сместа за терин пастета веднъж смелихме. Сега добавихме яйцата. Между другото, това са 2 яйца. Просто в едното яйце се вижда, имаше 2 жълтъка. Случва се понякога. Това е, да речем, добър късмет. Също слагаме сега и сместа от сухите подправки и султа. И най-добре с ръка започваме да месим. Така преценявате колко е гъста сместа и дали иска да се долее бульон. Лошо е, ако е много мокра, защото тогава, примерно, трябва да се сложи галета вътре или още хляб или нещо друго, което ще промени текстурата и качеството. Ето вижте, така изглежда. Вече веднъж смляна сместа, добавили сме подправки, сол, яйцата, всичко. И искам да ви кажа, че е много добре. Който желая да има едра, груба структура, може да остави така. Аз също смятам по-финно да го направя, ще го мина още веднъж през машинката. А който има блендер, кутер или така, може да го мине да стане като пияна, като пастетите. Ето ни след второто мелене. Вижте какво се получи. Каква смес, много гладка. Сега е момента да трябва да прецените дали сместа е гъста, дали е рядка, дали е добре. В моя случай мисля, че е окей, добре. И да опитате на вкус. На сол, на подправки как е. Следва пълнене във формите и печене. Ето ни отново пак. Искам да ви покажа. Това е бульона, който остана от варенето на месото и зеленчуците, който е много хубав бульон. И аз ще си го налея в половин литрови бутилки от минерална вода и ще го сложа в фризера. Когато правя кебабчета и кюфтета или нещо друго, ще го добавям. Следващия момент е да намажем формите с масло или с свинска маса. Ако нямате масло или свинска маса, намажете ги с олио, примерно. Това също става, трябва да бъдат хубаво намазани. Следващото нещо, което правим е с галета да посипем така хубаво навсякъде, да полепне галетата. Слагаме бекона, който предварително сме разделили. Така го слагаме, че да може след това да загърне терина. Един от ляво, един от дясно. Вече пълним с лопатка от сместа. Слагаме сливите, които сме предварително бяхме накиснали в водка и вино. Така на един ред ги слагаме. След което отгоре пак слагаме от сместа.
просто да се покрие от всякъде. Вижте колко хубаво стана. Страхотно, нали? Вижте. Втората форма ще направим не с сливи, а с американска червена боровинка. Вижте, скъпи приятели, какво ми хрумна. На четвърта формичка да сложа орехи. Искам да ви кажа, че само въображението може да ви ограничи какво да сложите. Това са нашите 4 формички, на които ще печем в фурната. Първо на 200 градуса, фурната предварително загрята, трябва да бъде 200 градуса за около 15-20 минути и после още 40 минути на 180 градуса и ще бъдат готови. Вече нашите терини пастети са готови и може вече да ги опитаме. Сега ще извадим един от формичката. Остана малко. Вижте как добре е опекал и отдолу, от всякъде. Как добре изглежда. Сега да го срежем тук, да речем, за да може да видим какво има в средата. Ето вижте. Вижте. Това са сливите и това е самия пастет. Самия терин. Вижте колко е хубаво, красота. Така, сега да опитаме първо така. Невероятно е на вкус. Просто всички вкусове се усещат. Достатъчно сочно, добре опечено. Ето виждате и парченце от бекона. Сливите. Ето дори може така да си намажем на хлебче, примерно. Ето вижте. Ето ни пред нашия терин на другия ден, когато терина вече се е охладил в хладилника и вече повече прилича на пастет. Погледнете каква красота. Вижте, това са вътре червените боровинки. Това е отгоре запечения бекон и самата маса. Имаме препечена филийка и сега ще го опитаме на нея. Да отрежем парченце. Вижте как хубаво се реже. Така. Даже може и да се размаже. Вижте колко хубаво става. Искам да ви кажа, че това е една страхотна вкусотия. Нещо, което човек може да се привъкли само вкъщи. Такова нещо в магазина не може да купите. Затова ви препоръчвам да си направите. Наистина си заслужава. Ако ви е харесало видеото, ударете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете живи и здрави!